Здравейте, аз съм Десислава Волшевска, HR менеджер съм в компания Endeavor и днес тук при нас е Косио, който ще ни разкаже малко повече за себе си и за това защо е избрал да избере професията на софтуерна разработка. Здравейте, аз съм Константин. Вече почти 2 години успешно се развивам като програмист. На въпроса как я избрах, честно казвам, просто от само себе си се получи, пробвах няколко неща. В крайна сметка установих, че това е нещото, което най-ми харесва и най-искам да се занимавам с това. Разкажи ни малко повече за технологиите, с които работиш. Като технологии основно разработваме React приложения за SharePoint, изцяло къстъм решения, като нерядко имаме изцяло извън SharePoint проекти на C-Sharp, с Azure Cloud услугите, доста разнообразни проекти и динамични, бих казал. Да те върна малко повече в началото, когато се срещнахме преди около 2 години. Разкажи малко повече за теб и за твоето професионално развитие от тогава до сега. Професионално доста, смея да кажа, че имам доста голямо развитие. Когато започнах, не бях напълно приключил софтуерни, бях щогоде малко след средата. От тогава съм научил много неща, като софтуерни сложи базата. Оттам нататък вече тези 2 години с колегите и с разработване и с проучвания. Страшно много съм надградил като програмист и като човек. Косио, разкажи малко повече за колегите, за екипа, за това как ти се чувстваш в Endeavor. Чувствам се много добре, много са страхотни всички. Аз имах удоволствието в началото да работя в един екип. Там наистина страхотни професионалисти бяха. Сега в този екип също наистина много добри хора, всеки иска да помогне. На година и почти 2 години вече работя като програмист. Продължавам усилено да ги питам, няма човек, който да ми отказва просто да ми помогне. Няма такъв и съм сигурен, че няма и да има. Косио ни разказа доста за това как са му помагали колегите и как е бил подкрепен в тези 2 години, в които е в компанията. По този повод бих допълнила, че отскоро той самия влиза в ролята на ментор, което е част от програмата за приемственост. Нали? Менторска програма я наричаме вътрешно, но това е действително програма за подкрепа на една постоянна подкрепа, която да получават новите колеги от други, които вече са я получили във времето. Така че ще използвам повода да помоля Косио да ни разкаже и за това, за тази различна роля, която има от няколко месеца, ментор на нов колега. Ролята е доста интересна, Деси, доста отговорна. Бих искал да мисля до някъде, че аз съм помогнал за идеята за тази менторска програма. Мисля, че наистина много помага и на мен много ми помага в комуникацията с хора, в развитие на собствените ми програмистки способности. Продължавам да се изненадвам, има колеги, които идват, аз съм и ментор. Тези хора знаят повече от мене и наистина ми помага. Аз имам удоволствието да ги представя пред екипа, да им помогна на тях в навлизането в работата им и от друга страна аз също научавам много, много неща от тях. След тези 2 години, в които вече имаш професионален опит, какво би казал на хората, които мислят да тръгнат по пътя на софтуерната разработка в бъдеще? Давайте! Много е готино, страхотно е, хората са млади, нови са и мисля, че софтуерът е доста добър начин за една основа, но наистина основа, оттам нататък фирма и пълно развитие само нагоре. Като за фирма искам да добавя, че това, което най-ми хареса за нашата фирма е, че се развива. Като всяка фирма има си хубави, има си лоши страни, но тази фирма се развива и това мисля, че е най-важното.